Гражданите на Враца ще имат възможност да получават по-подробна информация за работата на Общинския съвет, когато това пряко засяга обществеността. Чрез медиите ще бъдат представени предвижданите промени и ще бъде разяснявано по какъв начин те ще окажат влияние върху хората. Досегашните наблюдения на местния парламент сочат, че голяма част от хората или не знаят, или не се интересуват от приемането на промени в наредби и правилници и едва постфактум реагират, когато това пряко ги засяга. Част от гражданите все още не са напълно наясно с правата, които им дава местното самоуправление. Когато се обсъжда на самата сесия, се приема решението и веднага след него голяма част от гражданите започват да ни питат какъв е реда, какво точно сме приели, как могат да го разберат и да видят как могат да се ползват от това нещо. Различни са възможностите, от които могат да се възползват врачани, въпреки че не малка част са тези, които не са запознати. Например, след празниците, още през януари ще стартира кандидатстването с проекти по малки граждански инициативи. От януари месец, след приемането на бюджета, веднага стартира процедурата до 30 март за участие на гражданите в местни малки граждански инициативи. Смятаме, че всички граждани знаят, въпреки че почти 10 години е тази традиция, но не е така. Наистина не е така. Давам пример, че скоро един от кметовете даже каза, ама аз не знам до кога е този срок и все го изпускаме. А целта ни е това. Нали, ние го правим и това е решение прието и тия правила или правилници или наредби точно заради гражданите, не заради нас. Друга възможност, от която хората също могат да се възползват, е отпускането на еднократна финансова помощ от Общинския съвет при определени условия. 300 лева, но могат да се ползват гражданите. Няма някой, който да обказва този може или не. Нека всеки един да знае, че има това право. То е при пострадали от бедствия, аварии, за деца, които са болни и не се поема на 100% от здравната каса лечението, могат да кандидатстват. Заради недостатъчното използване на интернет в по-малките населени места, често се губи връзката и не могат да бъдат подпомогнати имащите право да получат средства от фонд Култура. Част от хората в малките населени места, т.е. извън общинския център, развиват такава дейност и то е много хубаво, че има такъв живот, който е културен и който искат нещо да направят, а чрез този фонд и решението, което всички колеги взимаме, е точно в тяхна полза. Разбира се, тези суми се конкретизират с бюджета, който се приема всяка година. Заради липсата на необходимата информираност няма достатъчно кандидати сред даровитите деца на Враца за отпускане на специална стипендия. Моето наблюдение е, че за миналата година почти няма нито един кандидат за тази стипендия. Тя е допълнителна към другите стипендии и условията, които могат да кандидатстват, наистина пак ги има в страницата на интернет. Единственият фонд, по който средствата се изразходват всяка година до стотинка, е фонд Инвитро, който е единственият в Северозападна България и в резултат на чиято помощ вече има родени бебета в община Враца. Наблюденията на местния парламент сочат още, че гражданите не отделят необходимото внимание на провежданите обществени консултации по различни теми и не се възползват от възможността да предлагат номинации за наградите на Враца.